Здравейте, аз пак съм тук. Хората лъжат често, за всякакви глупости, постоянно. Но лъжите не се определят само по тема, но и по достоверност. Жени! Ала, идвам след 5 минути. Спокойно, идвам само след 5 минути. Не нося грим. Той е само приятел. Спокойно, но никого няма да кажа. Добре, чао, Муци. Чао. Чакай сега, ще кажа на Жужито, на Нито. Ало, Жужи, Мими, ви знаете ли какво стана? Мъже! Само още една приятел! Ти си по-хубава от приятелката ми! От приятелката си! Та мацка е много болеща! Тя е само приятелка! Иди! Въобще не фикс! Скъпа! Аз въобще не си! Мен ме биха! Като как се преврат, така живеят! Ученици! Ами, справих се домашното вкъщи. Научих си го! Но се правих от притеснение. Утре ще уча. Този страст наистина ще се стегне и ще започна да уча. По-късно ще напиша домашните. Общо взето, лъжите понякога са хубаво нещо, когато го правиш, за да изненадаш някой човек или за да прикриеш приятел. Но най-често са глупости. Това беше всичко от мен. Чао!